Позиция. Аре, Денис! Ето обръща, стой. Така, ама се приказване, бе. Стой. Давай! Позиция дръж. Браво! Давай! Абе, бе! Стой на място. Добре! Добре, Денис! Пак! Диагонала! Давай, Денис! В него, бе! Айде! Тръгвай! Нищо няма, давай! Добре! Сега! Браво! Айде, още една направи! Давай, Денис! Сядай! Кажи се с коляна. Хайде! Хайде, че няма време да. Рите, няма нищо. Браво! Браво, Денис! Аре, бе. Давай, играй, няма време. Рите. Браво! Точно така. Браво, Денисе! Точно така. Рите. Позиция, сечи. Браво! Рите! Аре, бе, не го оставай!